Работилничките на децата протичат като пътешествия. Посещаваме различни страни по света и си говорим за най-типичното в изкуството им, в културата, в историята и правим приложни неща, свързани с нещо такова. Днеска по повод празника на любовта, макар че нали, не е типично наш празник, ще си говорим за един символ на любовта – Тадж Махал. И на практика ще пътуваме до Индия. Значи предстои да си разкажем кой е архитекта, първо кой е поръчителя, монголския хан, как това е гробница в името на любовта към третата му съпруга, която той признава като единствена. И да си говорим за това как е проектирана и строена сградата, за симетрията, типична за персийската, монголската и ислямската архитектура, събрани на куп. За това как са строени скелетата, как се е правена инкрустацията с камъните в мрамора, за градините и в общи линии творческата задача е да се направи пано на тема Индия и да се научим как се реже силует. Т.е. децата трябва да нарисуват и изрежат силуета на Тадж Махал, който да бъде на преден план на паното. Ще трябва да гледаш малката пука.